Днес ще ти покажа как снимам и едитвам стоп моушъни. Нека започвам. Нещата, които са ми необходими за днешния проект: стари намачкани бекграунди, които така или иначе вече не могат да се използват за нищо. Ще ги намачкам още повече допълнително. Осветлението, което ще използвам днес, е видео LED 60 вата с софтбокс или без. Това ще го реша малко по-късно, може би без софтбокс, за да може да създадем повече контраст. Това е моя асистент днеска, Лила, която мисли да ми пречи цял ден. Помага ми да наглася и трипода. Започваме да махаме. Мисля да ги нарежа, за да може по-лесно да ги нагъвам, понеже без да исках скъсах някой от тях. За да бъда по-продуктивен, ще направя една сесия с по-малко нагънати. След това ще ги нагъна още повече, за да мога да изкарам повече кадри. Листите. Това е осветлението, което ще използвам в случая. Така изглежда сетъпът ми отстрани. Трипода вертикално, директно надолу, върху листа. Това се вижда от камерата ни. Важното в настройките, които ще използвам днес, е Light балансът да не се променя, да бъде един и същ. F8, Shutter Speed 1.80, за да може да е всичко на фокус. Автофокусът да е изключен. Така изглежда сетъпът ми отстрани. Свърших с днешното снимане, над 200 снимки станаха, котката е изморена, спи вече, аз също. Сега ще ви покажа как едитвам стоп моушъните си. Гледайте! Програмата, която ще използваме днес, е Adobe Premiere Pro. Най-вероятно има и други начини за стоп моушъни, като по-професионално е да обработваме самите снимки на Lightroom или на Photoshop, после да ги импортираме в Adobe Premiere Pro. Но за да спестя време, аз директно използвам Adobe Premiere Pro. Та нека започнем от начало. Правя нов проект. Кръщавам го Stop Motion Yellow. Файловете, които ще добавя, са тези от папка номер 2. Като в повечето случаи може да цъкнеш Image Sequence и ако са поред по номерата, ще ги добавя всичките. Аз ги добавям ръчно, защото може да ги разместя както си поискам. След като съм ги добавил, създавам нов секвенс, който ще бъде с размери 3840 на 2160. Това е стандартният 4K формат. Ще използвам в случая 30 фрейма в секунда. Това е най-използваната за социалните мрежи тайм линия. Така, хващам всички снимки и ги импортвам на линията, като
случая тези снимки малко съм изтървал лайт баланса и трябва да го балансирам по някакъв начин. Затова смятам да го направя по този начин. Така жълтото се доближава повече. Добавям контраст чрез кърв. Така най-малко шум се получава, защото се добавя постепенно. Може и малко цвят, защото се губи. Но по-скоро не, защото това е бекграунд и не трябва да изпъква. Това е снимката преди, това е след обработката. Продължаваме с осветяването на снимката, като добавя малко острота. И смятам, че сме готови. Следващата стъпка е да копирам настройките и да ги пейсна на абсолютно всички други снимки. Така, това, което се получава, е следният стоп motion. Или по-скоро в момента е таймлапс, защото е много бързо. От всички снимки, които съм направил, се събират около 3 секунди. След това го фащам и го правя на Nest. След като вече са неснати, мога спокойно да намаля скоростта на 70%, например. Не, в случая мен ми трябва повече от 5 секунди, ще намаля скоростта на 50%. Нека видим какво се получава на 50%. Да, вече има този стоп motion ефект. За да бъдем максимално ефективни, от тези снимки ще направя още няколко различни стоп motion, като разменя самите снимки или създам вертикални версии. В случая разменям снимките и създавам съвсем нов стоп motion. Другото, което ще направя, е едната версия да бъде доста контрастна, а другата с дигнати сенки. И така ще направя от 30 снимки ще направя 5 стоп motion. Създаваме вертикалната версия, която ще бъде с размери 2160 на 3840. Също 30 фрейма, като хващам и копирам това, което съм направил до сега. В случая ще го ротейтна на 90 градуса. И така имам готово вертикално видео. Сега ще ви покажа как експортирам този стоп motion. След като натисна експорт, важното за сток видеята е да нямат аудио, да са повече от 5 секунди. И в случая най-добре е да бъдат Adobe ProRes, но прави много големи файлове и не мога да ги аплодвам в Canva, така че все още се доверявам на стария изпитан X264, като използвам константен битрейт около 100 мегабита. Така размера на файла е горе-долу сносен. И имаме 6 секундно стоп motion видео. След това натискаме експорт. Най-важното в случая е бързината и затова използваме само Adobe Premiere Pro. Много по-професионално е да използваме Adobe Lightroom или Photoshop, но в случая при направата на хиляди стоп motion времето ще бъде много по-голямо. Ако ти е харесало това видео и искаш още подобни behind the scenes, абонирай се за канала ми и напиши в коментаря каква да бъде следващата тема. До следващия път!